Над родината издига стан хайдушкият Балкан, неговият ръст достига Левски, дивен великан. Левски, верен вожд народен, смел апостол и храбрец, предан, чист и благороден, за прав див живот борец. Той с потайни комитети вред родината покрил, в тези комитети светъл лъч апостола им бил. А и османските потери, като кучета зли, душели да го намерят, с тъмни помисли стрели. Левски с тях се разминавал, тук търговец, там овчар. Тук с чалма ефенди ставал, там с кобила въглищар. Със сокол в поглед виждал, крачел със сърце на лъв. Свободата ни съзиждал, сред опасностите пръв. Набесил бил бесен, но бесилен бил врагът. Възвишил се до песен, Левски в стръмния си път. Следва хор при туристическо дружество Айгидик, град Благоевград. Да се готви индивидуалния участник Силва Жежева от град Благоевград. Ще пеем за новоселяне, за организаторите, за Данчо. Ще пеем за Левски, който и на бесилото, когато е вървял, се е обърнал към хората с хубавото лице, с вдигната глава и е запял. Сутрирано към гората, светлата зора, как бъв радост на душа, тата се освежа. Те зори замаят и рятеня радоса, за да мога да открия миг от младоса. Еко, еко, ела, чакам те от душа, ела. Еко, ела, тук при мен креста. Възниква ти,